На 11 юни здравейте и добре дошли във всеки следобед. Аз съм Кристияна Стефанова. Започваме с провинението на Вин Звон от този уикенд. Актьорът е бил арестуван за шофиране под въздействието на алкохол или наркотици. Полицията в Калифорния спира актьора в 4 часа сутринта в неделя и установява, че той е в неадекватно състояние. В колата имало още един човек, а Вон е бил отведен в полицейското управление, като негови представители все още не са коментирали инцидента. 48-годишният актьор е известен с комедийните си роли, но миналата година заяви, че вече иска нещо различно. Възможно е пък да е искал да излезе от образа на комик и да стане лошо момче, а случката с ареста му да е подготовка за следваща роля едва ли. От пиянството на една звезда към темите днес. Вижте ги! Във всеки следобед в понеделник ще видите в коя фаза е Луната, какви послания ни носи и за какво да внимаваме, какво вещаят звездите за седмицата и за кои зодии тя ще е най-успешна. Най-точната прогноза от личния ни астролог Люмиер. Приключи второто издание на BG Music Festival, уникалният по рода си фестивал за нова авторска музика. Интересът на зрителите бе огромен и всички се забавляваха до краен предел в летния театър в Сандански. Кои са победителите тази година и какво бе новото на фестивала? Деси Жаблянова с разказ от първо лице. Музикалният тандем Весела Бонева и Светлин Къслев отново показаха, че съвместната им работа дава блестящи резултати. Новото им парче е по негова музика и аранжимент, а текстът е писан и от двамата. Веси и Светлю представят новия си хит «До кога?» във всеки следобед. На финала Ивелина Кунчева се завърна от 8-я франкофонски фестивал «Солей» в Созопол. Там Александър Кипров и Мира Радева представиха спектакъла «Франция. Моя любов». А какво споделиха пред камерата ни, вижте след 16:30 часа. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък между 15:30 и 17 часа. Сега е време за астрологичната прогноза за седмицата. Периодът е от 11 до 17 юни. А Люмиер вече е в студиото, за да ни го представи. Здравей, добре дошъл. Здравей, добре заварила. Да, ще представя какво казва Луната и нейните приятели планети за периода от 11 юни, което е днеска понеделник, чак до 17 юни. Бе, то месец юни мина вече. Така е. Да. И лятото е на прага ни, очаква ни плаж, море и почивка. Лятото... След два месеца. Как след два месеца? След два месеца почивка. Иначе лятото на 21 юни, както знаеш. 21 юни, когато Слънцето ще възлезе в знака Рак и оттам започва лятото. А всъщност, айде ще поговорим следващата седмица. Ще сега... ти кажеш, да. Нека да обърнем внимание на прогнозата. Дами и господа, здравейте и слушайте, ма много внимателно отворете си ушите и не дремете пред телевизора в тази жега. Днеска, 11 юни, понеделник, Луната е в знака Телец и е намаляваща. Пред вас, родени под знака Телец, специално за вас се отнася, се открива възможност за обновление и разширяване на дейността ви. Ако се възползвате успешно от възможността, от професионалния си опит, ще може да разчитате и на какво? На добри печалби, на постъпление на финикийски знаци. Също така много успешни ще бъдат ползотворни от страна на финансиите вашите дейности. Внимавайте обаче, не се забъркайте в скандали, особено в какво? Хазартни игри. При желание... това се отнася за всички ви да постигнете успехи, това може да се реализира при неочаквани успехи, но това няма да се случи, ако какво дремите пред телевизора. Моментът е подходящ да започнете диета, ако желаете ми, то лятото вече дойде, с диета, без диета явно се стопли. Така, 12 юни, утре вторник, Луната ще премине в знака Близнаци и също ще бъде намаляваща. Това е подходящ момент за старт на нова трудова дейност. Намиране на нова работа, започване на нов бизнес или разширяване на бизнеса ви. Нещата ще бъдат успешни, ако се откъснете от старата си среда и от някои от навиците си.
Малко трудничко е това, но я опитайте, пък може и да успеете. По отношение на жилище е възможна покупка на ново жилище или пък да започнете ремонт на това, в което живеете в момента. Колко му е да се разхвърляте къщата и да каже, започвам ремонт и той да продължи. Но след като луната е намаляваща, внимавайте, бързо ще намалеят и вашите грижи с този ремонт. При луна в близнаци не бива да се претоварвате прекомерно с физическа работа. Следете редовно кръвното си налягане. Това се отнася особено за тези от вас, които вече имат проблем с кръвното. Пазете очите си от претоварване. Ящете повече плодове и зеленчуци. Ограничете месото по възможност. 13 юни, фатална дата. Е сряда, така че не е фаталната дата. Това е фаза новолуния, вечерта в 22:44 в знака Близнаци. Денят на новолунието е подходящ за самооценка, като в първия ден не започвайте нищо ново. Тя тогава е невидима, тя казват старите българи, това е черната луна. В този ден след новолуна 14-14 нищо не предприемайте. Тогава само довършвайте. Дето каза овуте пено, я зими довърши прането, че поне няма да видят колко мръсно си го оправа. Не започвайте нова работа, но това не ви отменя от задължението да търсите работа, ако сте безработен. Хранете се пълноценно и не гладувайте. И така, вървейки през седмицата, стигаме до 14 юни, четвъртък. Луната е в знака Рак. Тук трябва много да внимаваме и е какво вече започва да нараства. Сега моментът е подходящ за начало на пътуване. Всяко едно пътуване в този период ще бъде успешно. Започването на строеж сега няма да продължи повече от предвиденото в проекта. Това, с което сте се договорили. Постарайте се, дами и господа, да запазите добрите си отношения с колегите или служителите във фирмата. Не се ограничавайте в храната. Хъпнете се от всичко, което ви се приеде, но какво? Без да прекалявате. Не забравяйте, че трябва и бански да се облигате, то много скоро. Не се подлагайте на операции. Става въпрос за заплануване. Не вадете зъби. Ако е по спешност, няма как. Сега лесно понасяте физическо натоварване, но не прекалявайте. Не се правете на бабаите. И накрая 16 юни, събота, луната ще премине в знака Лъв и разбира се, ще бъде нарастваща. От днес ви предстоят през следващата седмица успешни дни за водене на преговори и поставени основа на бъдещи професионални дейности. Това бяха прогнозите, свързани с луната и нейното движение през седмица, през зодиакалните знаци и на какво може да разчитате. А сега да видим пък какво поднася тя на зодиакалните знаци. Зодия Овен. Желанието да умножите това, което вече сте постигнали, ви спохожда навсякъде и във всичко. Във вашето непостоянство, внимавайте, се крие причината за непрекъснатите промени на положението, на средата, най-паче, както казват българите, на заниманията ви. А това всичко води до промяна на емоционалното ви състояние и начините на изразяване. Бъдете и вие любезни към колегите си, към тези, с които живеете, тези, с които имате общ бизнес. Да не би пък някъде и да ви бият. Грижите за здравето на децата, ако има такъв проблем в момента, няма да продължава дълго. Сега е периода на летните грипни епидемии, затова пазете ги. В края на периода ще бъдете в добра форма и само от вашите усилия ще зависят изявите ви в професионалната сфера. Както разбрахте, очертава се една много приятна седмица за вас, Овни. Зодия Телец. Сега, пред седмицата имам предвид, бъдете особено предпазливи при инвестиране в унаследени имущества. В началото на периода, понеделник, вторник, дори и сряда, ще се радвате на разбирателство с колеги и с партньори. Макар инициативите да идват винаги от вас, ще бъдете склонни да проявявате какво? Разбиране към проблемите на останалите.
За хората на изкуството звездите дават творческо вдъхновение и както обещават и талант. Абе, ако го нямате, как се надате на звездите, но все пак те ще ви помогнат. Ще имате работа вкъщи или ще вършите нещо с помощта на фамилията. Вие добре се придвижвате в лабиринта от отношения. Става въпрос за колеги, най-вече началници, а защо пък да ни включим и комшиите. Ако все още сте самотни, става въпрос, не сте обвързани, ви очакват романтични срещи, протичащи по звездата на хармония и споделени желания, идеали и интереси. Ама вие май се явите като едни галантни любовници през настоящата седмица. Зодия Близнаци. През седмицата очаквайте добри възможности за печалба. Разбира се, че залагате преди всичко на мотото бързи печалби или малък оборот, но бързи печалби, което е по-вярно. Ако вземете това мото, ако го яхнете през седмицата, вашите касички на апарата ви касовия ще се пълнят всеки ден изненадващо и за вас самите. Вероятно от разговор на чаша кафе или пък на питие, внезапно предложение на промяна не само на работата, ви води до вземане на решение за преместване или за смяна на жилище. Ако предприемете пътуване, представители на Зодия Близнаци, то по-скоро ще бъде за удоволствие, отколкото да свършите някоя и друга работа, да направите някоя и друга далавера или някакъв гешеф. Каквато и да причината, звездите ви обещават едно приятно пътуване. Зодия Рак. Още малко трайте и скоро ще дойде и вашия звезден миг. Нали знаете, че когато Слънцето влезе в съответния зодиакален знак, от този ден и час започва и звездния миг за съответния зодиакален знак. В началото на периода, представители на Зодия Рак, може да разчитате и да очаквате едно силно влияние върху околните. Това ви позволява, внимавайте много и хода на събитията. Не мислете, че ще успеете по този начин да завладеете каква обекта на интимните си желания. Приятелите ви, както никога до момента, одобряват избора на сърцето ви. И един вид партньора, на който са се спряли вашите очички. Звездите отбелязват момент на гореща страст. Ако имате достатъчно късмет, внимавайте, то най-сетне сте намерили сродна душа. Това е най-благоприятно време за любов и за откровени разговори. Възможно е някой от вас да приключи със своя работна задача или с даден план, проект. Във вашия бизнес може да включите и вашия партньор. Не го подценявайте. Изненадващо може да свърши страшно много работа. Зодия Лъв. През седмицата се умявате да се възползвате от всички предимства на съответна ситуация и от натрупаните знания, за да вземете важно професионално решение. Вие ще бъдете изпълнени с увереност в себе си, а философското ви мислене и хладнокръвието също ще ви помогне. Звездите, внимавайте, ви дават и повдигнато настроение, малки радости, засилено общително посещение, дребни подаръци, къси пътувания. Въобще за вас, Лъвове, се очертава една седмица, която може да бъде доста раздвижена, както се казва. Внимавайте обаче в вашите любовни авантюри, особено тези от вас, които вече са семейни, а са решили малко да прескочат оградата, да видят какво има в съседния двор, е, слава Богу, няма да ви хванат, за да ви бият. Зодия Дева. Характерни за периода, имам предвид седмица, ще бъдат добрите ви отношения в семейството. Независимо дали това са деца, мъж, партньори, приятели и така нататък. Разбира се, както всички други, така и вие ще имате вълнение със семейния бюджет. Ами, покажете ми един човек, който няма такъв проблем, за да му стисна ръката. Давате изява на артистичната и романтичната си натура. Подтика ще дойде от желанието ви да се забавлявате. Да украсите дома си, да разместите мебелите, ако нямате пари за нови, да ги покриете.
отново не претапицирали, казвам, покриете да сложите някои друго цвети или пък саксия, за да стане домът ви по-привлекателен за вашите приятели. След 13-те внимавайте, може да разчитате на успех, свързана с дейност, свързан с изкуство. Опитайте да инвестирате, ако все още са останали някакви възможности в бизнес, който е свързан с селското стопанство. Не казвам за кравата Пенка. Оставете я, тя си има стопанин. Зодия Везни. Бяха казали, че има реклама или търсят кравар, който плащали 3000 лева. Не е лошо някой от вас да се замислят. Говоря за зодия Дева. Зодия Везни. Вашите философски разбирания много се различават от възгледите на вашите приятели. Ето защо. Не дейте да спорите с тях, а най-вече не споделяйте вашите планове за бъдещата си професионална дейност. Разбира се, им може да направите ново приятелство по време на пътуване, което ще ви даде или ще ви отвори една вратичка не в интимен план, а в професионалната сфера. Може да разчитате на това приятелство, обаче казвам приятелство или дружба, хайде да го наречем по-общо, но не още любовна авантюра. Пред седмицата звездите дават на мъжа Везни склонност да ухажва нежния пол повече от обикновено. Явно вие сте подгонени от стрелите на Амур, на Купидон и на всички там богове, които отговарят за любовта. Зодия Скорпион. Вие път може да разчитате на успех, ако имате да уреждате проблеми около недвижими имущества или около собствени имоти. Седмицата е подходящ период да приведете в порядък. Не само дома си, но и тези взаимоотношения, които са в къщата ви. Тази седмица може да посветите на някакви ваши тайни занимания. Нека да си го кажем направо, да се посветите на вашето хобби. Възможно е да се приобщите към сдружения или групи, които се занимават и с езотерика. Интереса към паранормалните явления е събуден и вие ще търсите, ще се занимавате и с литература, която в момента много, много, много се намира на нашите пазари. Звездите предупреждават. В средата на периода може да се нараните, затова бъдете внимателни при работа, особено с инструменти. Зодия Стрелец. Възможно е да срещнете стар приятел, а той може да бъде и стар колега, може да бъде и със студент, или правите ново запознанство. Аз това го казвам, защото от тук, както казват, от тази трънка ще излезе зайчето. Едно предложение за нова работа, дори при някой от вас то може да бъде свързано и с работа в чужбина, в чужденеце, както обичам да казвам. Разбира се, че възприемете с лекота, мислите ви ще летят на друго място, а не към материала, който трябва да учите, ако трябва да се явявате на изпити, независимо дали са кандидат студентски или пак за завършване на семестъра. Имате възможност през седмицата да срещнете наистина качествени хора, които да ви помогнат в овладяване на вашата професия. Не мислете за пътуване тази седмица. Оставете това за по-късен етап. Зодия Козерог. Делови проблеми ще може да разрешите след разговор с добър специалист, а в последствие установявате приятелски отношения. Евентуално разширяване на предприятието, в което работите. Защо го казвам това? Защото това може да се отрази и в повишаване на доходите ви. С засилване на подсъзнателните инстинктивни сили може да се очаква и възбуждане на стари скрити мераци. Ах, вие палавници, явно и вие сте подгонени от стрелите на Купидон. Е, лошо няма, де. Летни свалки и закачки, кой ви го дава? Зодия Водолей. Време е да отпуснете, да отпускате всички. Всички почиват, а вие трябва да работите. Нищо де, лятото още не е започнало, както се казва. Само сме 11-ти, а до 21-ви има много време и тогава ще започне истинското лято.
потикване от влечението към странстване, вие търсите всяка една възможност да реализирате едно пътуване, но то е с цел. Пътуване, на което не само, че ще се свършите работа, става въпрос служебната, но пътуване, на което ще преговаряте за по-продължителен престой в дадена страна или в даден град в страната, в който да може да работите. Компенсирайте умствената преумора с почивка или просто свършете нещо вкъщи. И накрая, както винаги, това е зодия Риби. В дните на настоящата седмица е възможно да влагате капитали в имущества, които сте унаследили от вашите родители. Вашите разбирания много противоречат на тези на приятелите ви и на колеги. Затова не споделяйте тези неща. Разчитайте на помощ от вашите подчинени, ако сте на някаква началническа длъжност. Психологически план сте обладани от емоционално спокойствие и лекота. Дори и старите ви мираци няма да усмеят да спотят спокойствието ви. Изпълнен сте жизненост, тонусът ви е добър. Ако се чувствате неразположени навънка, както казват, ходи или се шири някакъв летен грип, не прибягвайте до самолечение, само ще се навредите. Все пак, потърсете чичо доктор. Дами и господа, това бяха прогнозите за седмицата от днес, 11 юни, чак до 17. Желая ви успех. Хубава седмица и на теб, Люмиер. До следващия понеделник. Да, до скоро. Продължаваме напред. Вижте с какво. Във всеки следобед ще видите още. Приключи второто издание на BG Music Festival, уникалният по рода си фестивал за нова авторска музика. Интересът на зрителите бе огромен и всички се забавляваха до краен предел в летния театър в Сандански. Кои са победителите тази година и какво бе новото на фестивала? Деси Жаблянова с разказ от първо лице. Музикалният тандем Весела Бонева и Светлин Къслев отново показаха, че съвместната им работа дава блестящи резултати. Новото им парче е по негова музика и аранжимент, а текстът е писан и от двамата. Веси и Светлю представят новия си хит «До кога?» във всеки следобед. На финала Ивелина Кунчева се завърна от 8-я франкофонски фестивал «Солей» в Созопол. Там Александър Кипров и Мира Радева представиха спектакъла «Франция. Моя любов». А какво споделиха пред камерата ни, вижте след 16.30 часа. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък между 15.30 и 17 часа.